Ехо? Да. Здравейте. Здравейте. Вие ли сте Светослав? Да. Тук ли живеете? Тук. В това помещение. Какво е това място? Туалетна, бункер? Туалетна. Дети туалетни са мъжка и жена. Истина ли? Живеете в туалетна? Да. От кога е така? Нам, че има вече 2-3 години. 4 години, кажа ли, че на гарата ме познават също. Много пъти съм замръзвал там. Оттървали само от глад, от мизера. И защо останахте без дом? Семейството са ми разведени. Майка ми и баща ми. Машихата не одобрява, че ходя при баща ми. И живея в такива условия. Нека да ги видим условията, ако не възразявате. Може. Студено, влажно, да. Миризливо. Да. Излишно е да питам дали има ток и вода. Няма нищо. Всичкото е... О, Боже. И близо 3 години. Тук ли спите? Да, да. Когато вали голям дъжд, влиза вода и до половината става във вода. Всичкото става влажно. Зимата примръзвам. Тук обувки трудно се обуват, когато замръзват. Никой не заслужава подобна съдба. Къде се къпете? Къде ползвате туалетна? По принцип, по реките, тук където мога да събирам вода, като вали дъжд примерно. Където мога да събера вода, по принцип се снабдявам с шишета, с туби. За дрехите, вярно, няма как дори да ги изпера, като ги закача по дървета, я падна, тя такова от вятъра, цапаца. Работите ли? Не работя на частни места, днеска ти платят, утре не. По някой път се налага да гладуваш, когато нямаш пари. Много тежък живот. И... Кога за последен път се хранихте? Значи, последно в среда не съм ял нищо. Вторник среда се кара вече наред до днеска без храна. Само на вода. Трети ден? Да. Три дни без да сложите и труха в устата? Да. А по принцип мога да изкарам и повече, зависи. Ако не намира някаква работа, се издържа без храна. Ако намира нещо, изкарвам някой лев, спестявам си някой стотинка, примерно 1-2 лева, си ги скатавам в джоба. Дойте да ги изхарча за храна, знам, че имам 2 лева, примерно в джоба, и да закъсам в най-трудния момент. Чакам поне на 200 лева, пак докато излядат някакви пари, иначе не ги харча посмъртно да такова, само да вържа нещо отстрани още, за да мога да преживявам. И един човек се е възползвал от безизходицата, в която се намирате, за да ви застави да отидете в Гърция да просите. И той да прибира милостинята. Да. Освен това иска от вас да си продадете бъбрека. Да, бъбрек за 12 500 евро. Можело да се направят и други цени, да се вдигнат малко тяхните такова, но зависи от докторите, зависи от него. Нали, за мен е трябвало да остане някой лев. Да, съгласих, защото виждам, че нямам откъде да взема пари. Трябва да платя актове. Има на не се съгласявайте. Да. Не го правете. Видях, имате ли кураж да се срещнете с този човек, който ви е държал като заложник 2 дни в къщата си и ви е пребил, да се срещнете с него очи в очи? Да, готов съм. Готов съм да се срещна с него. Каквото и да ми коства, ще се изправя. Нека тогава сега да отидем при Симеон от града Две могили. Здравейте, вие сте Симеон. Аз съм Жоро Игнатов от Съдебен спор. С нас се свърза Светослав Ганев. Той твърди, че от година и половина го принуждавате да отиде в Гърция да проси и вие да му прибирате парите, които ще изкара от милостинята. Ами аз си чупи от главата от тук, бе. Дадох на лелек танк. Били сте го по неговите думи преди една седмица. Още има следи от побой от едното око. Покажа всичко. За кое, бе? Покажа всичко. За кое, бе? Абе, сега си погледнете, моля ви, има следи по краката. Твърди, че сте го връзвали с инжир и сте го държали против волята му във вашата къща. Дед разбих тавана и моля ви да не ме пипате. Държали сте го заключен във вашия дом 2 дни и той избягал през капандурата на покрива. На банята. Вие, сини сте на Симеон. Ами изчезвай от тук и не мога. Дай ще отидем, ще покажа мястото, от къде избягах. Може ли да не ме обиждате? Не го обиждам аз! Отде да го знам този глупак! Какъв не познавате? Искам си 50-те лели, ето ми го обеща за кръвнината. Дал е кръв на вашата леля и сте му обещали, че ще му платите 50 лева. Няма такива роки. Не знам за какво става въпрос и не ме занимавам. Разберете, нямате вид на човек, който не знае какво се случва.
Какво искате от мен? Да ми кажете, занимавате ли се с трафик на хора? Не. Бе, какъв трафик да се занимавате? По неговите думи, други хора също сте изкарвали в чужбина и сте ги принуждавали да просят. Няма такива работи. Занимавай. Няма такива работи. Видяхме, че от вашата къща излиза възрастен мъж, много неугледен. По думите на съседи, той е просил в чужбина. Да иде 2 лева. Да се храни. А какво ви свързва с господин Ганев? С господин Ганев, какво ви свързва? С кой господин Ганев? С мен. Ето ме намерна. Миналата година го намерих по пътя. Да. По магистрала. Да. Се запознали. Да. Гладуваше, спеше по пътя. И го докарах 2 дена и спал тук при мене. Не е добре с главата, ето психар. Кой, ам дед му дадох кръв? Бе, какво си му дал? Каква кръв си дал, бе? Пуснете го, моля ви се, не го влачете. Не го влачете. Никой не го влачи. Искам си 50 лева, дед ми ги обеща. Парите мисля, че са най-малкият ви проблем. И тези хора, дед спрят. Где съм тази мал? От магистралата Плевенския път. Казвам ми, че ми осигуриш работа, казвам ми много неща. Каква работа съм ти казал? Тук били ма, разбили ли меса? Ще изправя комшиите. Ей, глупак! Ти запиши с шамбан! Ей, глупак! Аз избягах ли? Глупак! Избягах ли? Защо си избягал? От турмоз. Какъв турмоз, бе? На Катуня стояхме ли? Избягах ли вечерта? Колко дена си е стоял на Катуня? На Катуня стоях една вечер. Абе, сега си мъсима, ще ти изкарам ушите, бе! Бе, какво искаш? Раздържите се от насилие, не бъдете агресивен. Айде, махнете се от тук, бе! Айде, махнете се от тук, бе! Колата ни е била регистрирана на някаква жена на името, за това дойдохме тук. Колата е на съпругата ми и стига си ми държал. Сметка, бе! Опа, го фахнах! Сега се обадил. Обади се, че на майка си е! Бокун така! Излезте от тук, има стъпала. Другото изключително скандално твърдение е, че сте искали да му продавате бъбреци в Гърция. Маля бе, какви бъбреци ми, човек? Светослав, може ли да ме чуете? Господин Ганев, господин Ганев, бихте ли дошли? Абе, това е психично болен човек. Вие чувате се, господин Ганев. Симеон е искал от вас да отидете в Гърция и да си продадете бъбрека. Да прося и така нататък. За трансплантация на органи незаконна, говорил ли е с вас, уговарил ли ви? Да. Какво точно ви каза? Каза ми, че аз мога да спечеля някой лев, но и не, той. Не, просто да вариш да си махаш глада от устата, че ми зоруваш тука по улиците. И че казах. Предлагали ли сте му бърза и незаконна печалба? Не съм предлагал нищо. Какво точно ви каза, че трябва да отидете в Гърция да си продадете бъбрека? Да. Колко пари трябваше да получите? 12 500 евро. Когато сте бил в къщата на Симеон, заедно с вас, имало ли е други хора, които са държани против волята им? Ето аз дете излизе сега, брадаче. Възрастният мъж с дългата коса? Да. Смятате, че е държан насилствено? Да. Но никой не иска да се признава, защото той ги би и ги турмози. Какво? Какво си казал? Какво си каза, какво бе? Какво казах? Че ма би има турмози. Кой то бие, бе, не да работи такъв? Когато ме удари тук, това ли е мъжа, за когото говорите? Да. Ето го. Един ден идва ли на бяла, като ме пита за цено, къде е за Бутров? Защо отклонявате този господин от нас? Не го отклонявам. Ми жилува по улиците и го храня. Ти път не дей да говориш малко, че ли? Ли го? Да. Заплашвате го? Това знаете ли, че е престъпление? Не е престъпление. Да заплашвате някого престъпление? Обади се на 112. Чисто ще разберем от ли е нормален ли е.